Здравейте, хора! Само да ви кажа, хора, от доста време търсиме място за ловещ. И намерихме! Тък му решахме си тръгнем и решихме да минем по една тесичка улица. Минахме и намерихме идеалното място. Един канал. Ето го! И хора, да се представим, аз съм Ради. Андрей Митков. Никола Митков. Последете ме в YouTube и в TikTok. TikTok на английски, там освен 230. YouTube, Андрей Митков. За мен се абонирайте в YouTube Никола Митков на английски. И за TikTok, ако искате там, не знам как се казва. Не се абонирайте за TikTok, само за YouTube Никола. Така, да тръгваме, хора. Хората ме знаят. Аз съм май трети. Хора, в момента виждате, че сме при канала. За сега съм сам, те са зад камерата. Другите. Искам само да чуете. В момента, ако чуеме, ако някой говори от... Ако някой нещо в канала, ще го чуем 100%. Айде, иди. Айде. Аз съм първи трепна. Да се не влез. Стой! Окей, хора, влизаме навътре. Това място за първи път го виждаме. Честно да ви го кажа. Хора, тук сме. Хайде, поставяме! Ужас! Не. Тихо! Тихо да се чуе! Мале! Окей, хора. Я, вижда ли се нещо? Вижда ли се? Ради, светлина там! О май гаш! Аз никога не съм влизала на там, хора. Аре да продължим. Страх ме, ще се посърва. Ме много страх. Хора, после ще търсиме още една сграда, поне ще намерим сграда, защото тук много смърди. Ние там не знаем, ама там не сме видяли. Добре. Тихо. Тихо, хора, тихо. Никола, отивай да ми светиш. Не искам да се Човек, аз няма да отида там сам. И аз? Ма Ради ме страх много, аз няма да Хора, брат. Хора, искам само да видите колко е пътно там. Чуйте. Ти нали си там влизал много на Ради? Опа, малко го изпуснах тук. Там да скола има една... Хора, се малко се връщаме. Ясно, послушай ме така. Тихо. Ради е така много света да вижда. Хора, откъде идва този звук, не знам. Човек, колко е навътре. Тихо! Ужас! Майко... Който и да е да спре! Спря. Чухте ли това? Не. Пълен шок. Окей, влизам малко по-натам. Кой е първи? Аз съм Предизвор на момичето. Аз съм мъж. Виждате ли напред колко има? Искам да снимаш с тем натам. Не мога да снимам и 5 неща. Никола, вземи това фенерче. Вземи фенерчето, че... Окей, хора. Някой стърчал там ни казаха. Вече няма влизаме в канала, отиваме до Кралевски път да папаме малко. И после отиваме да търсиме нова, този път сграда ще търсим, за да може някак се скрива. Защото канала е много тесно. И обещавам, или събота, или неделя ще се върнем в канала и ще продължим към канала. Да търсим. Лукни. Какие там хора? Ето ги.
Има един със синя някак. И той дойде. Добре, Да, си. я не може да си на. Ама вие няма да отивате толкова напред. Ние ще минем от там. Аре минем на там към Кралевски. Раня, ако искаш ще ходя напред. Дай. Хора, когато минем, ще пусна камера. Хора, те се опитват да ни плашат, нещо свират, не знам какво правят. Те са и там. Почват да бегат. Баш се. Те се къпат. В реката! Те се къпат, бате! Окей, аз знам. Мукни, бе! Тръгваме. И там нещо правят. Хора, видяхте ли? Баш. Ето там са хора. Хайде. Не тичай, бе! Не тичай! Видеха ни! Видеха ни! На тука, бе! Видеха ни! Нема ги. Когато стигнем на Кралевски път, пускам се. И така, хора, ходихме до Кралевски път, взехме си храна, ядохме и тук седнахме. И сега докато ние с Никола Радова бяхме вътре в канала, се случиха някои неща, които Никола ще ги разкаже, защото той беше свидетел на това. На камерата това го нямаше. Значи, чуваха се някакви странни звуци, може там в видеото може, ако го увеличите да го увеличите и да чуете звуците, ама май няма се чуят. Там ни гониха някакви хора, някакви деца ни гониха, 5-ма. И после, нали, като спряхме видеото, като излезнахме от канала, там някакви се капаха в ръката и да спреха да ни види как бегайте от тук, не бегайте. И ние се разкарахме, добре, отидехме после пак там и те Ради там някой дойде някакъв при Ради, дойде при Ради някакъв и ги подгони ги и те избираха на там, ние избирахме на другата страна. Да. И там отидехме на Кралевски път и да. И хора, само да ви кажа сега, докато ние с Никол бяхме в канала, можете да чувате. Да, само се чува. И тея, където бяха, тези, които Никола говореше за тях, те бяха, двама от тях бяха в канала. И не успях да снимам на камерата как са вътре в канала, не успях да снимам как бягаме. За тях те бяха, двама от тях бяха в канала. И не успях да снимам на камерата как са вътре в канала, не успях да снимам как бягаме. И стичахме на там, другите трима бяха оттам и те ни подгониха, а другите двама бяха в канала и те оттам. И избегахме.
И успяхме да си измъкнем, но като сме тръгнали на Кралевски път, ние с Никола минахме през тях. Даже и вие можете да видите на камерата как минаваме оттам. И Никола, и Андрей, и този човек зад камерата, като към Кралевски път. Никола ще разкаже, като са минали оттам, какво е станало. Значи, те като избеляха натам, Ради като избеля натам, те се прибраха долу. И Никола надолу също избеля. Да. И те стоеха долу, и ние стоехме там да гледаме. Никой не излезна. И тръгнахме си. И после, преди да си тръгнем, Ради беше звънал на Коци да ходят на нон-стопа и да. Така стана, хора. Хора, значи сега ще ви кажа другата събота и неделя, дано всички сме свободни тогава. Ще ходим на канала да разследваме пак и ще намерим сграда за изоставяне. Даже може още в неделя снимаме за изоставена сграда. В неделя? Да. Аре утре, защото събота няма. Да, и аз събота нямам. Утре? Утре, да. Какво ще правим утре? За сградата ли? И хора, ако това видео ви харесва, дайте лайк, абонирайте се с камбанката и само да кажа нещо. Освен за моя канал, моля, абонирайте се и за Никола Митков, за моя Андрея и Андрей Митков. Значи, аз се казвам на английски Никола Митков и да. Аз на български Андрей Митков. Хора, от нас, чао! Чао!